Здравейте, скъпи мюслюмани! Правя един малък лайв. Както всеки ме знае, аз съм Пандъков. Свързвам се от Българска хранителна борса град Хам. Държа български магазин в Германия. Искам да съобщя едно важно, сериозно съобщение за всички мюслюмани. Показвам и демонстрирам. Току-що попаднах на едно нещо. Тук пише Дестан кашкавалено роло. Както вие знаете, пише, че е хелял. Ние докато видим тази емблема, спира всичко за нас и абсолютно не се съобразяваме дали да прочетем или да не прочетеме. И сега показвам какво пише отзаде. Кашкавалено роло Дестан, състав кашкавал, мая, сол, шунка, пушено пилешко и тук има една малка изненада и свинско месо. И свинско месо. Да знаете, като пазарувате от българските магазини, няма значение откъде, моля да се прочетете. Аз не консумирам свинско месо, просто публикувам фирмата, която го е написала, не знам как го написа. Останете със здраве и... Какво да ви кажа? Показах, няма смисъл от тези излишни коментари. Останете със здраве.